Прекосих на душ и на шир португалския остров Мадейра заедно с Ванеса от Диви и красиви. Ако искате спиращи дъха гледки, девствена природа, върхове за катерене, всичко това примесено с малко туристи и прохладен климат, това е мястото за вас. В следващото видео ще ви запозная с най-популярните места и най-скритите кътчета на тази перла на Атлантическия океан. Гледайте до край. Струва си. Здравейте, скъпи приятели на YouTube канала Чефо. Завръщам се след може би 2-3 месеца на нищо качване. Това е защото знаете, че развивам канала Чефо подкаст. Истината е, че не съм правил влог от много време. Ще направя 4 дни в Мадейра, ще направя около 3 дни в Порто и около 4 дни в Лисабон. Защо казвам обаче единствено число ще направя? Не мога да ви отговоря, защото ще направим. Тук съм с Ванеса, дамата, която срещнах в реалити формата Диви и красиви. Мисля, че ще си изкараме много добре. Предстои да разберем в какви направления ще се изложа. Много неща мога да ви казвам за Мадейра. Тепърва ще ви разхождам. Най-важното какво е, че вече съм взел скутер, който ще бъде яхнат. Важно уточнение, 25 евро на ден е това много съмнително чудовище, което виждате тук зад мен. Чакай, нямах преди тебе. Не имах преди скутера. Около 75 евро ви излиза скутера. 15 евро е паркинга, да ви ориентирам с стандарта на живот на остров Мадейра. Как мирише на остров, забелязваш? След 20 минути каране от столицата Фунчал дойдохме на Нос Жирао. Всъщност това са най-високите скали в Европа. 570 метра. Добре, Има също някакъв стъклен път, на който ще походим и ще погледнем надолу. И затова ще ни вземат 3 евро. Мразя да ми вземат 3 евро. Ванеса, колко ще оцениш по 10-балната това място? Това честно. 4,5. Това беше туристически капан. В момента ще се запътим и към едни природни басейни. И мисля, че ще бъде малко по-интересно. Да, но поне беше 3 евро. В други държави би било поне 15. Това е много важно да се отбележи, наистина, че поне не сме си ръснали портфейлите. Снимай тук автопарка. Да покажем на уважаемите зрители как всъщност мадейрянци, местните жители, изобщо нямат намерение да се изтъкват с техните много скъпи коли. И не е защото нямат пари, само да отбележим. С таксиметровия шофьор от летището до Airbnb говорихме. Той ми сподели, че тук имотите са около 4000 евро на квадрат, което прави какво? Двойно повече на нещата в София. Има лекнал полицай, Стефане! Ти няма да ми участваш в влога, бега от тук. Спряхме за малко на северното крайбрежие по път за Порто Мунис, което е като малко градче и вътре има едни басейни в него. Топли ли ще са, студени ли ще са, много се надявам да са топли, защото вятъра брули немалко. Аз се бях подготвил за много по-големи жеги, а то е някъде около 19-20 градуса, особено на скутърче. Много е хубаво, излишно е да го казвам, вие го виждате какво е, много напомня на Исландия. Ако сте ми гледали влога преди, може би вече 3 години от Исландия, има много големи сходства и наистина мога да кажа, че гледките по пътя бяха извънземни. Една от най-големите влог легенди в републиката Ванеса иска да сподели уникалните си впечатления от топлите басейни в Порто Мунис. Много ми харесва. Водата е може би минус 10 градуса. Аз също не искам да влизам, защото вятъра много брули. Има много планини, през които минаваме, много тунели, също където пък брули най-много. Иначе с удоволствие бих се наджвакал и аз. Ти не взимаш ли студени душове по принцип? Всяка сутрин. В София, сега съм на почивка. Сега не може. Ай, чао! Хората тук са много малко. Август месец, пиков сезон, супер пуст е острова. Очаквах наистина много по-голяма навалица от хора, както е било на Ибиса, когато съм бил също на Палма де Майорка. Уви, това тук не е това, което си представям. Доста е тихичко, доста е самотно дори на места и много напомня на Исландия, независимо, че е доста по-топло от Исландия и значително по-на юг. Сега покажем една традиционна португалска софра с традиционният хляб боло до како. Това е много традиционен за Мадейра. За 4,5 евро целият остров ще прекусим. Месото в тази кръчма ич не ми хареса, трябва да ти кажа. То в никъде не е особено окей. Ако това месце беше някаква сръбска скара, ще да е супер. Понеже сега те водя на
Сейшал, което е едно село до Порто Мунис, където пък има един супер популярен плаж с черен пясък. Тук до Сейшал има и Свети Педро. Виж как са го прибрали в алуминиева дулкама. Виж как ни гледат, човек. Това е мега расистко в момента. Викте само се извъртат, ти казвам. Кой е като прасете? Какво обиждаш хората тук? Кой е като прасе? Кой? Като прасета в кал. Столицата на Мадейра, Фунчал, дори нощем е тиха, спокойна, очарователна и без тъмни субекти, които да ти предлагат нелегални стоки. Дали съм видял буклук някъде? Не. Също не видях нито една дискотека или пиян младеж. Самият клас туристи е малко по-възрастен, но в никакъв случай не по-беден. Футболните магазини с лика на символа на Мадейра, Кристиано Роналдо, са под път и над път. За първи път видях и пешеходна пътека, която да свети като светофар в зелено и червено, за да повишава още повече вниманието. Минаваме само да покажем местните традиционни напитки. Това тук се нарича понча. Съдържа алкохол от захарна тръстика и някакъв сок плодов. Много е приятно, но това вече е нещо много шоково. Какво има вътре? Кажи им. Ванил сладлет, бира, И вино. ананас. Има и парченца, има 3 парченца точно ананас. Такава диария ще ме изпере. Никита и понча да живеят. Отиваме към върха Пико до Арейро, за да направим един от най-живописните преходи в цяла Европа. Преход от порядъка на 3 часа и половина. Тук навлизаме вече в серозно-планинската част. Става супер усойно. Продължаваме да се качваме с 20 км в час. Имаме 23 минути до паркинга, където ще оставим звярат. Не този, който държи камерата, а другия. И прехода ще започне. Може да кръстиш блога, шефо на почивка от Мадейра с едно блатно чудовище за 25 евро на ден. Да карам скутер на остров на среднището в Атлантическия океан за мен беше равнозначно на медитация. Чувствах абсолютно спокойствие, въпреки променливото време. Пълна случайност е, че и 3 дни минавахме между капките. Буквално. Как е настроението, Ванеса, сега вече, когато грее слънце след вчерашния мрачен ден? Настроението е прекрасно, особено след като съм тял с този... Това е скучно, остави, няма да ги говорим тези неща. Не, кринч. Ами нека да кринжва. Ще кринчват, като си пускат диви и красиви. Ето това е началната точка на изкачването, паркинга на върха. Тук този приключенец купува в момента 2 билетчета по 3 евро, защото това не е безплатно изкачване. За на наше огромно съжаление обаче най-популярният път в Мадейра, PR1 Вереда до Арейро, Вереда значи тясна пътека, се прекратява много по-рано от желаното. Идеята ни беше да качим от сам до най-високия връх Пико Руиво. Уви, някъде до тук ще можем, защото след това било затворено. Защо не мога да ви отговоря? Кажи сега какъв ти е проблема с мен? Проблема ми е, че си много взискателен. Взискателен Имаш към прекалено нереалистични очаквания към мен и към това какви снимки трябва да ти правя. Все едно съм някакъв фотограф. И дори на някакви снимки, на които ти си застанал супер тъпо, с някаква супер нелепа физиономия и така, иначе са неизползваеми, ти ми се караш заради тях, че ти си по средата, не си отляво, че не съм хванала хората, които са зад теб. Само да ти кажа, че има позитив и негатив от това да приключенстваш с мен. Очевидно негатива е това, но позитива е, че винаги ще имаш хубави снимки. По-ли добре ще бъде да ти давам някакви снимки? Аз нямам винаги хубави снимки, ти също ми правиш много гадни Напротив, снимки. винаги ти ги правя отлични, а ти не се харесва. Няма значение как е фона отзад. Не, ме интересува значение. лицето ми как изглежда. Ама то лицето ти... Аз какво съм виновен как изглежда лицето ти? Ами напротив, виж, на някои снимки изглеждам прекрасно. На други снимки ти ми Това проблема е в мен. С затворени очи, тъпа физиономия, примерно защо как си бляскам, затваряш? как съм скосам в устата. А защо си затваряш очите е следващия въпрос. Защото ми пече. Единствената хубава снимка на Това не отива на никъде. Да не ангажираме аудиторията вече с битовизми. Да. Основното, което трябва да кажем е, че наистина мястото е ултра красиво. За огромно съжаление обаче ще видим само 1/4 от него. В момента водя Ванеса към село Сантана. То е най-популярно със своите триъгълни къщи с сламени покриви. Те вече не функционират като домове на местни мадейранци, по-скоро като туристическа атракция, но е едно от най-популярните неща на
острова. Голямото опасение е, че може да не ни стигне бензина до там. Виждаме 2 чертички от общо 5. За съжаление взех най-разбития скутер на земята без да знам. Следващата бензиностанция е именно в село Сантана, а до тогава имаме 26 км или 44 минути каране. Ами няма да ви лъжем, не сме много вдъхновени. Почти 1 час пътувахме за това. На какво ти изглежда това? На скам. На абсолютен скам. На пълен или на половин скам? Казах на пълен скам. Да, наистина, защо това е туристическа атракция? В смисъл, да, интересно е. То дори не можеш да влезеш, човек. Айде по камъчетата, моите момиче. Ето го смълчагата, който трябва да минава камън и сказка, за да не й пречи. Ти вие не ме размивай. Айде бе, игри на волята. Забих. Айде бе, майсторе! Айде от тай! Стигнахме от този каменист плаж. Определено факта, че няма никакви хора в пик сезона в Мадейра. Отдавна това, разбира се, че няма пясъчни плажове, съответно и е доста често мрачно. Слагай каската, че може да си паднеш на тиквата, докато ходиш. Я муквай. Най-източната част на Мадейра няма нищо общо с останалата част от острова. Там пейзажът е средиземноморски. Скали, суха трева, палми и храсти, сериозно контрастиращи с влагата и зеленината допреди само няколко километра. В момента сме в най-източната част на острова. Температурата е осезаемо под топла. Имайки предвид, че сме изминали 15-20 км. Просто недоумявам как за толкова кратки разстояния може да се случват толкова големи амплитуди. Хора, няма нужда да си вземате Bolt или Uber и така нататък. Наистина един скутер е най-доброто решение. Супер мобилни сте, паркирате навсякъде, без да плащате. Минавам само да ви покажа и имението за 7 милиона евро и нагоре на Кристиано Роналдо, което между другото е в непосредствена близост до нашето Airbnb. На ето този БР 50 метра се качваме и сме ние. Знаете също, че това е един от най-големите благодетели на остров Мадейра и между другото има папарашки негови снимки. Ей, тук нагоре на един от последните етажи. Едва качих бъйра тук с този звяр. Ден 3 започва, отиваме на една от най-популярните гори на остров Мадейра. Това така още по-близо, да съм още по-интимен. И също трябва да посетим една ботаническа градина. Това, което виждаме отпред, е един от най-големите бъйри, които съм виждал някога. Гледай го! Какво е чудовището, бе! Това с колело никога не мога го кача. Той скутера се задъхва, миличкия. То тук хората сигурно и леглата им са под този наклон и падат нощем. Баирите на Търново и на Шумен ряпа да ядат. Тук най-вече на старозагорци ще им призлее. То денивелацията към хижа Алеко е по-малка, бе, човек. И това са тези колички. Това са супер популярните бутания в Мадейра, които все още не знам дали има смисъл да ги правим. Тук госпожата вече инвестира едни средства, за да посетим Монте Палас Мадейра. Една от най-популярните атракции на острова е дворецът Монте Палас. Той се намира малко над столицата Фунчал и е обграден с тропическа градина с растения от Мадейра, Азорските острови, Африка и Азия. На много места присъства и традиционната португалска мозайка, която краси редица фасади. Видяхме също доста източноазиатски елементи. Нямам точна идея какво правят тези господа тук, имайки предвид, че по-скоро принадлежат на Япония, а не на Португалия. Тази армия от самураи. Малко си приличате. И на размер сте еднакви. На прическа също. Браво, бе. Много си добра, бе. Много си интересна, е. Знаеш ли защо фламинготата са на един крак? В момента си направена много интелигентен и наумен. Просто така запазват телесната си топлина и може да си редуват краката. Така пазят и баланс и отсъства мускулно напрежение. На пръв поглед звучи много малумно, но всъщност това е причината. Виж колко знам. Да, много знаеш. Виж, ето това треперещото фламинго е там си ти. Ванеска, затова трябваше да си ядем парите. Видя ли го? Спряхме на един от популярните градове на Южното крайбрежие, Рибейра Брава. Много мъничко, много китно градче, с много китни ценички. Ние като една популярна габровска двойка. Само искам да покажа за какво иде реч. Веднага намазахме.
ей това цялото нещо е порцията на деня и струва едва 5 евра. Бриса с вкус на маракуя. Това пък е най-популярното безалкохолно тук в Мадейра. Предполагам, че е нещо от порядъка на Фанта. Точно стигаме до магическата гора Фанал. Тя е част от природното ЮНЕСКО наследство от 99-та година. Има защо наистина дръвчетата приличат на някакви такива приказни създания от някаква компютърна игра. Все едно всеки момент ще дойдат, оживели до теб, ще ти отхапат главата. Няма да направим едно обобщение в Понта до Сол, поредния град, който посещаваме на скутера, цялостно за Мадейра, което ти направи най-сериозно впечатление. Във всеки един край на Мадейра е различно, енергията е различна, хората дори са различни. Например, в края, в който ние спим, е доста по-модерно, сградите, защото е столица. Да, ама не само това. А ти искаш на лукса, а? Не, аз искам на палмите. Като пиленцата ли искаш? Да, искам като пиленцата да съм на лукса, на палмите, на плащето, на фалшивия пясък, всичко да ми... Има и други части на Мадейра, които са доста по-така селски, с най-различни животни. И там няма лукс и не ти харесва. Да, няма палми, има само други дървета. Добре, аз мога да го обобщя с общо взето точно 5 думи. Ветрогенератори, соларни панели, тунели, баири и каменисти плажове. Да. За храната какво може да кажеш? Нищо особено, нали? Не, нищо особено, макар че ние сме ходили само в някакви заведения, които сме преценили предимно, че ходят местни хора, но пък храната е доста бейсик, доста семпла, но пък цените са им, бих казала, доста прилични. Ние с тебе само си говорим за цени, забелязвам. Непременно трябва да отбелязваме всяко колко евро е. Ами аз Много добре съм те възпитал. Да. Да. Сега, защото сме упорити и е по залез и видяхме на 100 метра един водопад. И естествено давам гениалната идея да минем през абсолютно всички камъни. Та какво викаш за Мадейра? Не съм казала за Мадейра нищо, но ще ми купуваш нови обувки. Ето има някакви хора, които имат намерение да стигнат до водопада. Дано да виждате водопада, защото ние няма да го видим отблизо. Колкото и да е упорита тя и да се опитва и с обувки да стигне до там. Продължаваш ли да зяеш? Да, предупредихте и ти казах, че има камъни, че не може да стигнем до там. Сега целите ми обувки добре, са... стига си, ако искаш, стига си мялчо, просто виж залеза. Стъпя залез. Последна сутрин в Мадейра, преди тръгването за летището, само да отбележа отново къщата на Роналдови. Ето там отсреща, която вече ви показах, а в непосредствена близост е и музея на Роналдо, към който отивам в момента. Пред музея те чака бронзова статуя на Кристиано, изобразяваща го точно преди изпълнение на праг свободен. Експозицията вътре си струва, има много предмети от детството, писма от фенове и артикули от знаменити моменти през кариерата му. Изложени са няколко негови златни топки и обувки, пише, че са оригинални, но не си залагам главата. Ако сте обсебени от личността му, музеят определено ще ви впечатли и вдъхнови. Ако не сте, по-добре пропуснете. Брати и сестри, това беше влога от остров Мадейра. Ако той ви е харесал, може да се абонирате за канала Чефо с една камбанка, за да може да ви излязат нотификации, когато кача и влог от Порто и Лисабон. С две думи, ако трябва да обобщим острова, на който съм, това не е Ибиса. Тук хората идват за каменисти плажове, за приключения, няма нощни клубове и може би поради тази причина островът е, бих казал, дори не много населен. Подарете си това изживяване, ако можете, също ще можете да видите тук и къщата на Кристиано Роналдо. Както казах, Роналдо ми бяха съседи. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има.